Okay, let's go. Много е приятно влизането в автомобила, само забележете. Седалката се дърпа назад в най-задно положение, за да може по най-удобния начин да се настаните там и после отново се прибира. Тоест, все едно автомобила ви казва: заповядай, скъпи приятелю. И така, отваряме, седалката се издърпва максимално назад, влизаме и тя ни връща обратно в положението, което е перфектно за нас. Бутоните на волана са механични, има два скролера, както аз им казвам врътки, които са изключително удобни, приятни на допир и много приятни като усещане при превключване. Скоростният лост на 6-степенната автоматична кутия при пълния хибрид и плъгин хибрида е изнесен горе на кормилната колона, а на 7-степенната DSG кутия, с която са оборудвани бензиновите двигатели и mild хибридите, се намира долу на централната конзола. Автомобилът има възможност за безжично зареждане, което ще покажа след малко, но ако решите да зареждате с стандартен Type-C USB порт, може да ползвате ето тези тук портове, ето ги. Или, ако искате, можете, има стандартен извод за запалка. За мен едни от най-важните неща в този фейслифт е ето тази част от конзолата. Тук имаме вече физически бутони. Ето ги, виждате физическите бутони, картата, търсене, медиа, мултимедия, какво искате да слушате, напред, назад и така нататък. Тук настройки. Това са, имаме увеличаване на силата на звука по механичен начин, съответно при въртанията, търсене на радиостанции пак с врътка механична. Настройката на климатизацията долу в долния ред. Тук са сензорните бутони за управление, за вентилацията на седалките, шофьорска, пасажирска, управление на отоплението на седалките, силата на вентилацията, управление на обдухванията на предно стъкло, задно стъкло, и което е много интересно като опция за мен. Тук има една много хубава опция. Ако се движи шофьора сам, няма пътници с него, за да се икономисва енергия при охлаждане, респективно при отопление на автомобила, има един бутон, който е Driver Only, т.е. само за шофьора. Натискате го и ето вижте, като го натиснем, забелязвате, че тук изчезва климатизацията на другото място. Т.е. температурата, която се поддържа, е за шофьорското място. На централната конзола отново имаме ред механични бутони, които са за различните видове движения по различните видове терени, превключвателя на режимите. От тук се превключват режимите еко или спорт и съответно, ако караме извън пътя, т.е. офроуд, офроуд, от тук се превключват различните режими. Бутон Auto Hold за задържане на автомобила в натовареното движение. Имаме отделно бутон за спускане по наклон, бутон за включване на камерите, 360 градусовите камери и съответно изключване на парктрониците. Както вече споменах, мястото тук на подлакътника, под подлакътника е в изобилие. Отдолу има място за дреболийки, има място за безжично зареждане на телефона, два къп-холдера, поставка за бутилки, които са достатъчно големи, могат да поемат големи бутилки. Съответно има възможност, ето тук една хитринка, като вдигнете капака на подлакътника, има място за очила, подлакътника е много дълбок. А така изглежда централната конзола с 7-степенната DSG кутия.
На мен лично подлакътника ми идва малко твърдичък и не знам как ще се чувства човек, да кажем, който минава 500-600 км. Може би малко не е удобно. Тук е удобно, отляво е удобно, но тук ми е твърдичко. Отпред има един широк дисплей. Всъщност това са два дисплея, два 12,3 инчови дисплея. Единия е пред водача, както виждате, а другия е мултифункционален с тъч управление. След малко ще обърнем внимание на него. И така, натискаме бутона за стартиране на двигателя. Относително казано стартиране на двигателя, защото в момента нищо не се стартира, както виждате. Просто започва да върти климатичната инсталация. В таблото пред водача се изобразява информация за зареждане на батерията, данни за пътуването, налягане на гумите, дали е зацепено само предното предаване или 4x4, като информацията е прегледна и не е натоварваща. Head-up дисплеят е ярък, видим дори при силна слънчева светлина и предоставя най-необходимата информация. Apple CarPlay и Android Auto са безжични, свързването става изключително бързо и безпроблемно. 12,3 инчовия мултимедиен дисплей работи с докосване, като управлението е много бързо. При включването става много приятно. Възможностите за настройки са изключително богати. Има възможности за информация за времето. Също може да си водите текущи бележки, информация на спортна тематика, настройки на автомобила и евентуално, ако някой много е закъсал да гледа последните резултати от Националната хокейна лига, веднага може да получи актуалната информация. Преминаването през надпречни фуги и коловози е много елегантно и сравнително безболезнено. Не се налага всеки път, когато карате по тези пътища, да се допитвате до вашия зъболекар, дали имате някакви повреди по челюстта. Много е яко да усещаш ускорението, как се включва и електромотора, и двата агрегата работят паралелно, за да ти дадат максимална мощност. Ускорението е много яко. Просто е кеф. И спирачките сработват за части от секундата и осигуряват необходимото спиране. Воланът е удобен, малко странен в долната си част, но като цяло е удобен. Една идея по-тънък, някак си го усещам от това, което принципно съм свикнал на този тип автомобили, но е окей. Бутоните на волана са механични, има едни, как да ги нарека, врътки, които са галванизирани, много приятни на допир. Много е удобно боравенето с тях. Има пера зад волана, които пера зад волана могат да регулират степента на рекуперация и така автомобила може да спира по-активно. Разхода към момента е 6,2, това, което се изписва на таблото. При условие, че караме при разнообразни пътни условия в града, извънградско, от 2004 година насам, т.е. за 21 години, Hyundai са успели да продадат над 8 милиона броя Tucson. Като от тези 8 милиона, 2 милиона и половина, да кажем, горе-долу, са произведени в чешкия завод на Hyundai. Цените на автомобила започват от 60 000 без 50 лева. Това е за най-базовата версия, която е 1.6 бензин с ръчна скоростна кутия, с предно предаване и стига до 100 000, тъй като в момента има промоция, някъде около 100 000 лева
е най-натоварената версия, която караме в момента. Това е хибрид с всички екстри. 213 коня, 4x4, не знам. Вече и аз не знам много ли е, малко ли е, вие си прецените. Дори с 19-цоловите джанти автомобила се държи много приятно, много е комфортно. Седалката, между другото, е много удобна. Аз лично я чувствам много удобна. Може би на хората с по-висок ръст ще им е една идея по-къса седалката, но за мен е окей. Страничните опори са достатъчно стабилни и в завой подпират тялото. Много е удобна, много е приятна седалката. Head-up дисплея е много добре читаем, много приятно се вижда дори при ярка светлина. Купето е добре обешумено. В сравнение с предходния модел, доста по-добре, доста по-тихо е вътре. Не се чува толкова вятъра, не се чува и шума от гумите. Според мен много добре е направена колата, е много приятна за каране, предполагам и за возене. Не мога да отрека, че последните години, поне това, което аз забелязвам, корейците от Hyundai, респективно и Kia, дъщерната компания на Hyundai, работят изключително здраво, привличат чужди дизайнери, привличат чужди инженери и правят автомобилите продаваеми по целия свят. Аз лично съм голям фен на Hyundai и в частност на Tucson. В продължение на 3 години карах предишната модификация на Tucson, която също беше много добре, много здраво направена, но тази е наистина на доста по-високо ниво. Какво мога да кажа в заключение? Един прекрасен автомобил, който е направен много добре, здраво е направен, добре е направен, направен е със смисъл, вози много добре, отношението към хората в и извън автомобила е изключително внимателно. Вижда се вниманието в детайла, което са отделили инженерите и конструкторите от Hyundai. Като цяло, за мен това е един изключително добър автомобил. И като съотношение на цена-качество, и като качество на материалите, като пътно поведение. Просто като цяло това е един от най-добрите автомобили, които съм карал и смея да го препоръчам. Да, бих си купил този автомобил. Ако видеото ви е харесало, ударете по един палец. Както се казва, шервайте ни, лайквайте ни, пишете коментари, какво искате още да се добави, какво не ви харесва. Очаквам вашите мнения. Аз съм Атанас Стоянов Асто, вие гледахте 4 колела и очакваме ви отново на нашия канал. Чао, чао! Okay, let's go.